Псалом 146. Алелуя! Хвали Господа, душе моя! Ще хваля Господа, докато съм жив. Ще пея хваление на моя Бог, докато съществувам. Не се уповавайте на князе, нито на човешки син, от когото няма помощ. Излиза ли диханието му, той се връща в земята си. В този същия ден загиват намеренията му. Блажен онзи, чието помощник е Яковия Бог, чието надежда е у Господа, Неговия Бог, който сътвори небето и земята, морето и всичко, що е в тях, който пази вярност до века, който извършва правосъдие на угнетените, който дава храна на гладните. Назарянинът. Исусе! Исусе! Сине Давидов, смили се над мене! Какво искаш да сторя за теб? Искам да прогледна. Прогледни. Изцелите вярата ти. Аз виждам. Прогледнах. Аз виждам. Господ развързва вързаните. Господ отваря очите на слепите. Господ изправя превитите. Господ люби праведните. Господ пази чужденците. Поддържа сирачето и вдовицата, а пътят на нечестивите проваля. Господ ще царува до века. Твоят Бог Сионе и с род в род. Алелуя! Амин!